Продължава разследването на кървавата свада между българи на Халкидик и по информация от гръцки медии, 4 от първоначално задържаните 8 души вече са освободени. Сред тях е и българският съсобственик на бара в Ханиоти. Част от задържаните вече са получили обвинения за нарушаване на закона за оръжията, за сбиване и за нанасене на телесни повреди. В българската група полицията е открила лютив спрей и ножове. Предполага се, че изстрелите са от две оръжия. До скандалът се е стигнало заради забавена поръчка, но медиите в Гърция допускат, че това е било само претекст. Да си припомним какво се случи от репортажа на Антон Чавдаров и влизаме в разговор тук в студиото. Кървавото меле става в известен бар в гръцкия курорт Ханиоти, който се намира в района на Касандра. Твърди се, че заради забавена поръчка, компания българи, която била в заведението, потърсила готвача. След размяна на реплики, част от мъжете в компанията го нападнали с юмруци. В отговор готвачът извадил нож и пробол един от нападателите, обясняват очевидци пред гръцки медии. Пред Нова за случилото се говори доброволец, отзовал се на сигнала. Единият беше прострелян в гърдите, а другият беше тежко ранен в ръката. Извиках две линейки, направих каквото беше необходимо за ранените и след това линейките дойдоха и ги закараха в болница. След това недоволните клиенти се нахвърлили върху собственика на заведението. За него също се съобщава, че е българин, който има ресторантьорски бизнес в София. Минути преди да започне стрелбата е имало пререкания. Последвало е сбиване и след това стрелецът взима пистолета и започва да стреля по хората. След стрелбата в заведението настанала паника. Представете си, куршуми и кръв навсякъде и 400-500 души се опитват да избягат от този ужас. Стрелецът е произвел 5 или 6 изстрела. Полицията е арестувала 5 души и се опитват да намерят още 2-3. Пред Ново от Министерството на външните работи потвърдиха за случая. В нощно заведение в курорта Ханиоти е възникнал конфликт между компания от 7 български граждани, собственика и персонала на заведението, в резултат на което има 2 простреляни лица и 1 с лека телесна повреда. Представителството ни в Солун е оказало съдействие и на роднини на пострадалите лица. За новините на Нова, Антон Чавдаров. Продължаваме темата сега, заедно с експертът по сигурност от Центъра за изследване на демокрацията Тихомир Безлов, когато включваме на пряката ни линия. Господин Безлов, здравейте. Здравейте. Сега, първо може би е хубаво да уточним какви са тези лица, за които стана ясно, че са част от тази свада. Говоря от българска страна и всъщност те познати ли са със свои криминални регистрации и други изяви? Да, това, което разбрахме, че и жертвите, и извършителите са българи. Сега за извършителите се твърди, че единия е с регистрация. Говорим за този Кирчо Руснака, който някъде от 2016-та е изчезнал от полезрението на полицията. Това са според медийните коментари. Гледащи гръцките медии коментират, че един от задържаните с регистрации, изключително за евентуален рекет в Солун. Тоест, като че ли някаква част от групата, от двете групи имат такива криминални регистрации. Сега, каква е точно, какъв е точно конфликта, само може да се гадае. Допускате ли, че всъщност тази свада може да е била само претекст? Това е доминиращата така хипотеза. Официалната е, че е забавена поръчка. Да. Да, но очевидно толкова масово отбиване, използване на оръжие. Ако погледнете българските инциденти от подобен тип, такива големи не е имало, аз не знам, може би от 2016-та покрай мити отчитане на Слънчев бряг. А в Гърция на практика ние нямаме такива инциденти. С стрелби, с нарегвания, с пребивания. По принцип този бизнес в Гърция е доста внимателен, защото подобни инциденти създават проблеми на всички. Тоест, вие ако направите нещо подобно, всички са срещу вас. Но очевидно, българския бизнес в Гърция много се разрасна през последните години. Виждаме много голям брой български собственици на
на заведения по плажовете, ресторанти, къмпинги, хотели. И там, където имате някакво такова бурно разрастване, винаги има конфликти. Добре, връщам ви пак на лицата. Както казахте и вие, българи са от двете страни, и нападатели, и жертви. Тепърва разследването всъщност се води от гръцка страна, естествено, където се разрази целият конфликт и събитие. Каква може да е възможната причина с оглед на лицата, профилите на тези хора, замесени в тази свада? Ако не е тази закъсняла поръчка, а е нещо повече? Може само да предполагаме, нали, класическото киареке, т.е. да кажем вземане на охраната на това заведение и съответно таксата. Това. Другия вариант е може би някакви имотни конфликти, т.е. начина по който се е взело заведението, плажа, евентуално концесии, не знаем детайли, но това са най-честите хипотези. Сега, по отношение на собственици, има само слухове в момента, че собственик на това заведение е свързан с друго голямо заведение в София. Коментирахме за този за това известно лице, което е от Люлинските групи. Умислено ли избягвате имена? Ами да, защото не съм сигурен. Те се споменават в медиите, гръцките основно. Но нали, каква е точно реалността? Трябва да имаме някакво официално съобщение там на гръцката полиция, на гръцката прокуратура, на българските институции, които си сътрудничат с гръцките. Така че нали, аз мога да ги кажа, но с всичките рискове да набедиме хора. Прекъснах ви в момента, в който разказвахте за българина, съсобственик на това заведение. Оттам какво може да излезе като причина, като повод за този сблъсък, за тази размяна на удари? Това, което нали, разбираме, че това е много успешно заведение. Обикновено там, където има такъв успех, възникват апетити. Нали? Това ми изглежда най-реалистично. Поне така, изхождайки от българския модел на нашото Черноморие и на нашите курорти по принцип. Имахме доста такава дълга история в това отношение. Много завладявания, много войни, особено в най-големите курорти. И сега, разбира се, може да имате и такива, примерно, да кажем, една от причините, да кажем, за такива конфликти, примерно, да кажем, с мити очите, беше контрол на метровите бизнеси тогава, през 2016. Нещо се случи с връзката, нещо се влуши. Искам да повторите това, което припомняте за мити очите, 2016. Тогава беше таксиметровия бизнес, ако си спомняте там, кой ще контролира Слънчев бряг. Има случаи, такива пакни инциденти. Това, което се случи в Слънчев бряг, нали за този случай говорите с Мити Очите? Да, за това говоря, когато беше Мити Очите пространен. Да. Имаше случаи с наркоразпространение, т.е. вие да контролирате, да имате право на достъп до клиентите на заведението там. Нали, дали ще е кокаин, дали ще е нещо. Точно друго. Това си мисля, господин Безлов. Не са ли отминали тези мутренски прояви, извинявайте? Защото спекулираме. Какви могат да бъдат поводите, за да възникне един такъв конфликт, ако приемем хипотезата, че закъснялата поръчка е претекст? Не е ли отминало това време вече? Още повече, че събитията се развиват на чужда територия, в чужда държава. Да, ама Гърция стане, знаете, може би номер едно дестинация. Да, която изпреваря вероятно като оборот българските курорти. И там, където имате такъв бърз ръст, защото то се случи като че сега растежа след пандемията, след 22-а, т.е. 2-3 години много бърз ръст, много неуредени сметки, много така сложни отношения. Нали, другото, което знаете е голяма тема, е тези недвижими имоти в Гърция. Кой успява да получи
добрите места. Знаете, че в Гърция ситуацията с полицейската корупция е подобна на българската. Тоест имате така гледане в обратната посока. Тоест е възможно да е имало много различни други малки инциденти и натиск, но да кажем полицията да е гледала в друга посока, както се казва. Също, нали, предполагам, че българските собственици избягват да се оплакват, за да не попаднат на радара на полицията. Тоест има класически такива проблеми, каквито има и тук. Добре, на финала на нашия разговор, прогнозата ви за разследването. Очаквате ли нещо различно с оглед на това, че Гърция разследва, тъй като всичко се е случило на гръцка територия? Това, което чувам до тук, не мисля, че ще има някакви големи изненади. Тоест, вероятно ще има някакви осъдителни присъди за примерно незаконно притежаване на оръжие, защото няма как да имат оръжие в Гърция. Говори се за обвинение, опит за убийство също. Да, и съответно този охранител, който доколкото разбирам, още се издирва, който е стрелял всъщност и е ранил тежко един от присъстващите. Сега там проблема е, нали, човека дали ще оцелее. Това е действително много тежко престъпление в Гърция. Струва ми се, че присъдите са по-тежки от българските. Благодаря ви, господин Базлов, за отделеното време, за това, че се включихте в нашия ефир. Тихомир Базлов, експерт по сигурност, добре познат на всички вас, уважаеми зрители от нашите ефири.